През изминалата 2020 година на територията на Хасковска област са регистрирани общо 19 инцидента на работното място. Два от случаите са с фатален край. Починалите са мъже. Единият работник на Центъра за психично здраве в квартал Болярово, другият служител в областното пътно управление. Първият умира след като го удря ток, докато поправя електрическото табло в лечебното заведение. На втория му бе прерязан кръка с резачка при кастрене на храсти на пътя Хасково-Димитровград. Аз многократно съм се опитвал, пак ви казвам, да заостря вниманието както на работодатели, така и на работници. Безопасните условия на труд, господа, дами, работници, работодатели е нещо много важно и никога не го подценявайте. През отчетния период инспекцията по труда е извършила общо 1135 проверки за спазване на трудовото законодателство, на които са констатирани 5344 нарушения и са съставени 220 акта. Вследствие на осъществения контрол са решени проблеми, касаещи предимно забавено заплащане на трудовите възнаграждения по режима на работното време, почивките, отпуските, нормите на извънреден труд, наемането на работа без трудови договори, лоши условия на труд на работните места. След заседанието, членовете на областния съвет по условия на труд положиха цветя пред паметната плоча на загиналите при трудови злополуки. От КНСБ обявиха, че правят всичко възможно да съживят комисиите и групите по условия на труд в предприятията. Които считаме, че законодателя е регламентирал като е много добра превенция за, от наша страна по отношение на работници към работодатели. Тоест, законодателя регламентира зависимост от броя на работниците в предприятието до 50 и над 50. Една превенция, която ако се спадва, считам, че нещата ще са в по-различна насока. Специално внимание днес бе обърнато и върху динамичната промяна на условията за труд, породени от епидемичната обстановка.